Несебър отново е столица на класическата музика. За трета поредна година в града на ЮНЕСКО се провежда тридневния музикален фестивал Месембрия Орфика. Жителите и гостите на един от най-древните градове на българското Черноморие отново се докоснаха до неповторими въздействащи музикални изпълнения на класически произведения под звездното небе на амфитеатъра. Щастлив съм, че моята покана приеха наистина големи музиканти, приятели, както професор Сармиенто, който ще бъде водещ на фестивала, така и Антон Николеско, професор Милена Молова, Волфган Клос и една плеяда наистина големи млади артисти, като Кана Сугимура, Лиляна Кихайова, Кристина Милер, която специално пристига сега от Цюрих. Фестивалът беше открит от кмета на Несебър Николай Димитров. Фестивалът набира все по-голяма популярност, което е много радостно. Тази година дори има и чужденци от Австрия и от други държави, които специално са си дошли за фестивала. И аз съм много щастлив и радостен, че тази година отново ще бъдем заедно в този формат. Нашите гости ще ни покажат своите виртуозни изпълнения. Както е казал Лудвиг ван Бетховен, само артистите или свободните учени носят свободата и щастието в себе си. Ние ще се насладим тези дни на щастието, което те са ни донесли. Музикален куратор на фестивала е музиколога професор Лусиано Сармиенто, който преподава в голяма част от университетите и консерваториите в Испания. Той представи програмата на Месембрия Орфика в трите вечери, а за превода помагаше дългогодишният директор на акционерно дружество Слънчебряг Марина Стратиева. Este festival de Neseba, yo lo he trabajado con el director, con Mario Josen. Y es un festival que recoge periodos históricos, el periodo romántico de la Eslavia occidental y oriental, el periodo del final del siglo, Le Fin de Siècle en Viena, y a Johann Strauss hijo y al gran violinista Fritz Kreisler. Y por último, el tercer día, como que se culmina el festival, está dedicado a la música del barroco. Камерната музика е най-висшата форма на музикалното творчество и точно град на ЮНЕСКО, прекрасния стар Несебър, и ние прибавяме всичко от нас с огромно удоволствие. Виртуозните изпълнения на класически музиканти със световна слава бяха аплодирани от публиката, която беше препълнила амфитеатъра в Стария град и очаква следващите концерти.